Коронавирус ли? Мога много да пиша. Сега ситуацията с Рим ще опиша. Паника настъпи, живеем в някаква драма. Вирус има ли? Или е измама? Под карантина всички забутани в къщи. И толкова ме е скучно, всеки ми се мръщи. Няма вече футбол, няма баскетбол. Оказва се даже, губим и контрол. На работа не ходим, вкъщи си стоим. С кои пари обаче, тока ще платим. Всеки един от нас и други сметки плаща. И като се замисля, тревога ме обхваща. Коронавирус идва, мирно застанете, говори генерала, канала превключете. Един метър дистанция давало гаранция, маски, ръкавици и болни са стотици. Генерала каза, вкъщи останете, коронавируса на мене оставете. От утре обаче, друго аз решавам, на скука и на мъка, няма да се давам. Изчистихме къщата, изчистихме и двора, няма я обаче, пустата умора. Ще спазвам диета, почвам да тренирам, бъдеш бизнес план, с приятели планирам. Онлайн обучение е новото решение, за малки и големи няма изключение. Мъже, жени, деца, няма разделение, заедно се возим по това течение. Имам аз идея, нека ви разкажа, един малък пример искам да покажа. Мисля си какво мога да направя, от кофти ситуация. За да се избавя. Забавен филм гледах, чето хубава книга. Някак си обаче и това не стига. Коронавирус идва, мирно застанете, говори генерала, канала превключете. Един метър дистанция давало гаранция, маски, ръкавици, болни са стотици. Генерала каза, вкъщи останете, коронавируса на мене оставете. Искам всички вие, малки и големи, оставете на страна вашите проблеми. Нека да ви кажа, че вашето притеснение нормално е, разбирам, но не е решение. Нека не изпадаме в безкрайно отчаяние и да не ползваме страха като оправдание. Новини не бива да следим през час. Отговорност носим за самите нас. Разговор с детето може да проведете на мама в кухнята. С нещо помогнете, изчистихте дома, мислите си изчистете, тогава вероятно едно ще разберете. Има един глас, той е вътре в нас, чуйте го добре, има какво да каже, вероятно истината той ще ви покаже. Коронавирус идва, мирно застанете, говори генерала, канала превключете. Един метър дистанция давало гаранция, маски, ръкавици и болни са стотици. Генерала каза, вкъщи останете, коронавируса на мене оставете. Генерала каза, вкъщи останете, коронавируса на мене оставете. Коронавируса на мене оставете.